колибите да нощуват и да си намерят храна, защото тук сме уединено място. Това само 13 стих. 12 стих. Dinanan ang tesudo ito. Да. Pineriwa Matevleski que sas pense mi муж. Това се казваше, че те се нуждаеха от помощ от Бога. Бите ги навеле жувианта леглатен. Преди Бог да направи чудото. Ai antipustia, ando deserto, antipusta, На единеното място най-марнотехан, нямаха хляб да ядат, най-пайте пият. нямаха вода да пият. Но мавон тромпетай ашунен посуато ледевлеско. Но те се доведиха на Божието Слово Ai бешен. и се наседнали около поляната. Но мале дисциплора ле Иисусовски, ле апостолора пенен. И апостол, учениците на Исус казаха, Иисус пеленгите жантах. учениците казаха, Господи, постиги, за да могат да се приберат и да се спят по къщите. Те ирачи авилас, ай Защото нощта вече наближава. най-сухан. Няма какво да ядат. Ай кинава канак, андо дешутрито. Влизаме в 13 стих. Но той им каза, дайте им вие да ядат. Гинада? Да. Ай андо дешутрито пенен, 13 стих казва, пенен о Иисус песке апостолонге. Исус каза по своите апостоли, дайте им вие да ядат. Жан туме, ай делете хан, Отидете, дайте вие да ядат. ай дело о пастора пенен, нема соте давлете хан, нема. Пастора каза, няма какво да ви давам да ядете. Няма. Пастор Иисус пенел туке, деле бакхоренте хан. Пасторе, дай им овцете да ядат. Давам. Ай ту пенес, нема со давле. Пастора каза, няма какво да ви дам да ядат. Туме ке сан пастор, Вие като сте пастори, дела кангера, дела те хан, деле ту. давайте на хората да ядат. Ай дело, le disciplora, пенен, le apostolora, ная ме соте дасте. И апостолите викат, ние нямаме какво да им дадем да ядат. Сиаме, дуй маше, Имаме 2 риби ай бож махне, и 3 ръжени хляба. 5 хляба. най-буд, Не са много. пекате не буд народо, За толкова много народ те ще стигнат и няма. аме ке сама чест, Но ние, които сме днес тук, ексера жене, всички хора, ай бож махне, ная ме не доста. и на нас няма май да достигне този хляб и тези риби. Ай кога буд народо, мите ми А жене, там хиляди, стотици, хиляди народ беше. ай le disciplora, le apostolora, И апостолите бяха там. вон лине егдар, Те имаха нещо като страх. ай пенде, суте ки раз, Какво да направим? Откъде да вземем? Да нахраним този народ? пенде, аме чибири нас канчите ки раз, Ние не можем да направим нищо. виде си аме ексера лове, Имаме малко пари. Сана яме доста те хавараш Нямаме на толкова кира. много пари, за да купим хляб, да нахраним този народ. Опасок аз съм дарал. Пастора се плаши. Няма. Пене найма соте кира, найма Няма доста. да купа да нахраним този народ. Ексера си ма, ексера. Много малко има, много малко. Насим баро пастор. Но да ви голям пасторе, Насим омай баро. той е най-големия. Месим ексинано. Аз съм един малък човек. Сахте кира, те праварав сала Какво да кира. направим ние да нахраним този народ? Сахте кира, те жутиви Булгария, чареса. Как можем да направим нещо Бог да съживи България? Сахте кира, те скепив сало народо, чареса. Всичкият народ знае за Исус, но много малко изпълняват. Чареса найма будзор. И ние нямаме тайна възможност и тая сила. O pastor, darал, пенен проблему си. Пастора
проблеми, страх ма. Ce biriv te dau sala kangera. Какво аз мога да им дам? Butivach kangeri devleski. Работата е в църквата на Господа. Amedikas. Ние виждаме. Sima exera ni poșoce exera love. Имам 1 евро или 10 лева. Ai taras. А се стискаме. Devla naima săr te gerau. Нямам повече, Боже. Problem sima. Проблем имам, Боже. Amei kangeri taras. Ние църквата се плашим. Penas devla sobirina sa te das te khasa mga familia. Господи, откъде да вземем да нахраним този народ? Sima ponj ero kaja valensa. Имам 5 евро, къде да ходя с тях? Какво да ходя с тях? Sar te dav mga familia te khal Как naima. да дам на моето семейство да яде? Exera sima exera naima but. Много малко имам, много малко. Dui mașe sima. 2 риби имам. Sar te dav ka da butes na Как holo. да дам на тези много хора? Ai le apostolora commencin te daran. Апостолите също имаха притеснение. Как ще нахранят този народ? Numakatsi. Ginava ganak ando deșuștar. 14 стих продължаваме. Защото имаше около 5000 мъже и каза на учениците си: накарайте ги да насядат, да на купчини по около 50 хиляди души. 5000 души. 50 души. Чарен магижанен să vitu mejanen Нищо le не verso знае ala. тази случка от всички християни, а и всички учители. Ai socherel penelengo Jesus. Akanak bonti keno problemo lendelo. Naile. Dui mașesile te ponj magne. Naile soluționa. Всички виждат проблема, че 2 риби и 5 хляба не може да нахранят толкова народ. Butivach o problemo si. Проблема е там. Butivach andamaroker andamari familia o problemo si. Проблема в малкото и голямото семейство е. Te n-am penaski n-ai problemo, o problemo si. Да не кажем, че нямаме проблем, но ние имаме проблем. Numai sokeren akanak le manuș. Какво сега, как действат сега хората при такава ситуация? Len? Te-ai beșen? Satele beșen. Aia. Всички са насядали долу. N-ai le marno? Нямат хляб. Ponj magneta, du mașesile. 2 риби и 5 хляба са. Ai pačan omui le Iezusos, o pačani voruba. Те чуват Божието Слово чрез Исус. Beșentele, Карайте да ги насядат. Те са насядали вече. aia jucren. Аз ще се моля. Von pe pu beșen, ai morin pe. Ai pačan, ai pačan, ai pačan, ai plenen mecidarav. Canasi o Iezus manța mecidarav. Canasi o Iezus mura familia sa mecidarav. Така, те Halleluja. O asem plenen me servim le Iezusos mecidarav. когато всички са насядали на земята и те се молиха. Исус, когато се моли, Исус ни учи, ние когато имаме проблем, ние да се молим. Молим, молитва, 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 защото без молитва ние не можем да получим. N-ai malove. Нямам пари, нямам. Me sokirav. Аз какво мога да правя? Сядам Beșav, и мисля. aia jucav. И мисля. Problemo si anim roker, sima problem. Проблема в дома е. Muriglata si la problem ducal la nasoalila, în familia. И в къща има болен човек и проблема е голям. Problemi murehurde, Проблема за децата. problema ne muroker, Проблема е в дома. problemi muri familia. Проблема е в фамилията. Mecidarav. Аз не се плаша. Beșavtele Аз сядам ai muri magem roiesc. или колениче и се моля на моя жив Спасител.
Жанав, Знам, ке прендас манге, той каза, ке чимукел макохко. няма да те оставя сам. Amen. Никак няма да те оставя, никак няма да те забравя. Како народо, Този народ, чинашле андофоро те роден техан. този народ нямаше какво да Чигелета андобарофоро, чигелета пенги антисо. Събраха се на тази голяма поляна. Пелен, како гави циноно, пастор, само шо калфоро. Това малко село, как ще да храни толкова много хора? Няма как. Само шо чуфоро асен кацей. Сименоград, Циноногави, жамта магани София, Барофоро София, жамта куце си буд хабе, буд марно, буд лове. В Симеоновград няма хляб, няма пари, но аз ще бъда в София, там където има много пари и много ядене. Мео асен прендас не. Аз се каза не. Ме чимукави кангери. Аз не мога да оставя моята църква, църквата Христова. Ано Сионоград бешав В кацелеша. Симеоновград ще живея и там ще проповядвам и там ще се моля. Най-Барофоро. Не е малък град, Нума о Иисус иманца. но Исус е с мене. Amen. Вот да смате бешава никадо Той ме форо. поставя тук на това Амен. място да бъда. Вот да смакани кангери. Той ме постави в църквата. Ай босте Кирил пески бучи, Не Андре. мога аз да работя в тази църква. Вон да сто никадо форо. Той е изпратил това слово. Ай бока ме делту суд собо. А той ще извърши чудото, което на нас ни трябва. Ту надара. Ти няма да излизаш. Пача. Вярвам. Пача не чоило. Вярвайте в сърцата си. Ай федик бештеле. Седни долу Ай ашукер. и се моли. Ай аканак. Кара пендас. Кеная ме саме федик Бож магни ай дуй маше. Какво имаме ние за ядене? Само 2 риби и 5 хляба. Жане со пенело Иисус. Знаете ли какво каза Исус? Соситут анде чотрайо. Какво ти имаш в сърцето? Соситу анде чокер. Какво ти имаш в твоя дом? Пенса нема кенчи. Нямам нищо. Сима ексера. Има много малко. Найма кенчи проблемо сима баро. Имам проблем голям, но ядене няма. Найма кер. Нямам дом. Нема бай, нема струя, нема кенчи. Няма нищо. Нема магно. Нямам хляб. Нема бармалимо. Нямам богатство. Ексера сима. Екзерен. Найма буд. Marco, Hatsi. Ханци сима. Много малко има. Marco. Малко. Зара малко. Пенес паско малко сима найма буд. А пенела канако Иисус. И сега Исус казва, О малко ке си ту. това, което имаш малкото, Найто буд. нямаш много. Ай ту мен ги хангерио. Анде кадо форо. В църквата, в този град. Жане со пенел туки. Знаеш какво говори за вас? Анта манде чупсера ке си ту. Дай това, което ти имаш. Marco. Чу малко ке си ту. Малкото, което имаш. Пенел о Исус. Казва Исус. Анта манде. Дай го на мене. Адик со керен. И виж какво чудо Исус прави. Ле апостолова. Неговите апостоли, Ай лен кудок сера ке си, лен кудок Бож магне, кудок дуй маше. това, което имаха 2 риби и 5 хляба. Ай жане со керен. А знаете какво направиха? Леле, дик. Дуй си дик. Леа се. Ласле, ајантари. Сели, Ласле ко вас, ко Језус. Најлес кајчи дик со си дуй си најавера. имаше 2 хляба. Чаре са се дасле песао на воду. И той ги раздаде на всички, защото Бог го умножи. Нума кана керес пача моли Језус соски. Когато ти се молиш на Исус, Чок сера кај си ту. всичко каквото имаш, Анде лаше вас или ко Језус. нека да го дадем на Исус. Жане со кердас. Знаете ли какво направи? И со федели оба дебески. Казва Божието Слово. Гинава канак андо дешушов. И ня 16 стих.
А той взе 5 хляба и 2 риби, погледна към небето и ги благослови, като ги разчупи, даде на учениците да сложат пред народа. Kana dinere andeleske vas. Когато той подаде ръка, Kana tocho pachamo andeleske vas. когато дадоха тази храна в Kana penezder la mechima i bigim na Amazon. Боже, ние имаме само това. Tebla bago problemo sima. Това е голям проблем. Tebla sachte kiram. Какво да направим? Kana kirdam pachamo asen total andel vas Jesusoske. Когато ние даваме проблема или каквото имаме в Божите ръце, Шарески расу Jezus. а Бог ги умножава. Vas das ne opreke Той ги peskudan. нагоре. Oh, halleluja. Was das no prego do cela. Нагоре. Ai perdi las cade de but, cade de but, cade de but. И Бог ги благослови в изобилие, в изобилие, в изобилие. Kudok cela kai siko de choker. Това, което имаш малко в семейството, Kamel mo pral mo pay. братко и сестро, Kamel kado berso Jesus. както направи Исус, Te pravagel tu cade de but, cade de but, cade de but. и той ще умножи много. Anda pesco sut somos. Ако ти имаш тази вяра, Anda pesco barbarimos. ако ти ще имаш и богатство в изобилие. Ando Jesus nai exera nai andeleski kado. При Исус няма малко, при Исус има Andeleski изобилие. butsi ando Jesus. При Исус има изобилие. Ai kudo sera que sas que el discípulo, que el apóstolo va. Това малко парче, което те имаха, Kana kede pachamo ai todele andel vas Jesusoske. когато предадоха тази храна в ръцете на Исус, Mai but sa bishmi jene birinde tehan. бяха около 5 Алелуя! души, нахраниха ги и събраха около 3 коша още хляб и риба. Kangiri okamate penatuka na samoilo. Искам да ви кажа, Penavas le pralenge. на братите казвам, Sota navla kangira ke devla dema vale sota navla какво да донеса в църквата Божия, какво да донеса? Ai kado kamete penetuko Jesus. А Исус ти казва, Oxera kesito. дай това, което имаш, Toa de Jesusoske vas. предай ги в Исусовите ръце Ai pacha. и вярвай, Ai si te dikes. и ще видиш Божието чудо, I čuda o mirakel. чудото, Ane choker. изобилието в Ane Исус, ci familia. в твоята фамилия, Аз в съм твоето ти камери семейство, ту, че и жуби, в църквата, аз и в съм семейството. Kado si o plano le devlesko. Това е Божията воля и Божия план, да имаме Kado si o доверие на plano le Господа Исуса devlesko. Христа. Kado si o plano le Това е Jesusosko.